Сега, може би има някой, който се чувства толкова зле, който е стигнал до моментът, в който си мисли, че Бог го е забравил. Може би има някой днес, който се съмнява. Може би има някой днес, който е толкова объркан, че не знае на къде да поеме, наляво или надясно. Не знаеш дали да плачеш или да се усмихваш. И каквото и да е това, което те кара да се чувстваш по този начин. Грях, пристрастяване, проблеми в брака. Или пък може да е това, че не можеш да намериш или не знаеш кой е правилният брачен партньор за теб. Може да е твоята работа или финансовата ти ситуация. Искам да те насърча да се молиш за това. Молете се за това, преди да се откажете. Молете се за това, преди да предприемете каквото и да било друго. Молете се за това, преди да се допитате до който и да е. Вярващите в книгата на Деяния на апостолите имаха прекрасни моменти в Божието присъствие, в молитва. Деяния на апостолите, 4 глава, 31 стих казва: И като се помолиха, потресе се мястото, където бяха събрани, и всички се изпълниха със Святия Дух и с дързост говореха Божието Слово. Разширеният английски превод на този стих го обяснява по този начин. И след като се молиха, мястото, на което бяха събрани, се разтресе в знак на Божието присъствие. И те всички бяха изпълнени със Святия Дух и с дързост. Смелост говориха Божието Слово. Вярвам, че всички ние можем да бъдем насърчени от стихове като тези. Виждате, че молитвата извиква Божието присъствие. Молитвата ще ни помогне да се изпълваме със Святия Дух. Молитвата ще развие нашите взаимоотношения с Господа и ще ни накара да говорим Божието Слово с дързост и смелост. Молитвата е оръжието, което можем да използваме, за да се сражаваме с врага. И за това просто искам да ви насърча да се молите. Молете се за семейството си. Молете се за единство в семейството ви. Молете се за защита. Молете се за прошка. Молете се за дух на единство в семейството ви. Насърчавам ви да се молите за децата си. Молете се за внуците си. Изговаряйте живот на тях и се молете за защита и опазване в този свят, който е изпълнен с опасности и зло. Насърчавам ви да се молите за вашия живот. Молете се за брака си. Молете се Бог да благослови делото на ръцете ви. И докато се молите, винаги помнете, че вашата молитва, номер едно, трябва да бъде присъствието на Бог да бъде с вас винаги. И докато се молите, винаги помнете, че преди всичко силата на вярващият идва, когато сме изпълнени със Святия Дух. Помислете какво казва Библията в Деяния, 4 глава, стих 13. А те като гледаха дързостта на Петър и Йоан, и вече бяха забелязали, че са неуки и обикновени хора, и се чудеха и познаха, че са били с Исус. Вижте какво се казва: и познаха, че са били с Исус. Трябва да се молим присъствието на Господа да бъде с нас винаги. Когато си човек на молитвата, присъствието на Бога винаги ще бъде с теб. Моисей беше някой, който осъзна колко мощно, колко важно е Божието присъствие да бъде върху него. Библията казва в Изход, 33 глава, стихове от 13 до 16. Ако аз съм придобил твоето благоволение,
Покажи ми, моля ти се, пътя си, за да те позная и придобия благоволението ти и разсъди, че този народ е твой народ. И Господ каза: самият аз ще вървя с теб и аз ще те успокоя. А Моисей му отговори: ако ти не дойдеш с мене, не ни извежде от тук, защото как ще се позная сега, че съм придобил твоето благоволение, аз и твоят народ? Нали чрез твоето идване с нас стана така, че да се отделим аз и твоят народ от всички народи, които са по лицето на земята? Моисей не искаше да ходи никъде, докато не разбере, че Божието присъствие е с него. Моисей не би отишъл никъде, докато не разбере, че е заобиколен от Божието присъствие, което беше доказателството, че е намерил благодат в очите на Бога. Вижте, Божието присъствие носи мир, Божието присъствие носи сила, Божието присъствие ще ви отдели. И за това и ние също трябва винаги да се молим, да търсим и да искаме Божието присъствие да бъде с нас. Ние трябва да имаме доказателства за Божието присъствие в нашия живот и в нашите домове и в нашите семейства. Кой е Бог? За да си отговорим на този въпрос, трябва да отворим Божието Слово. Какво казва Божието Слово за това кой е Бог? 1 Йоан 4 глава, стих 8 казва: който не обича, не е познал Бога, защото Бог е любов. 1 Коринтяни 10 глава, стих 13 казва: никакво изпитание не ви е постигнало, освен това, което може да носи човек. Но верен е Бог, който няма да ви остави да бъдете изпитани повече, отколкото ви е силата. А заедно с изпитанието ще даде и изходен път, така че да можете да го издържите. Също така и 1 Йоан, глава 1, стих 5 казва: и известието, което чухме от него и известяваме на вас е това, че Бог е светлина и в него няма никаква тъмнина. Числа, 23 глава, стих 19 казва: Бог не е човек, за да лъже, нито човешки син, за да се разкае. Той каза и няма ли да извърши? Той говори и няма ли да го приведе в действие? Псалми 116, стих 5 казва: благ е Господ и праведен. Да, милостив е нашият Бог. И накрая, Псалми 84, стих 11 казва: защото Господ Бог е слънце и щит, Господ ще даде благодат и слава, няма да лиши от никакво добро ходещите с незлобие. Така че от тези няколко пасажа от Библията можем да разберем няколко неща. Бог е любов. Бог е верен. Бог е светлина и в него няма никаква тъмнина. Бог не е човек, за да лъже. Бог е слънце и щит. И Бог е милостив. Светии, ние служим на жив Бог, страхотен и всемогъщ Бог. И аз вярвам, че Бог се разкрива в Неговото Слово. Словото ясно говори кой е Бог. Така, за тези, които не могат да си отговорят на въпроса кой е Бог, първото нещо, което искам да ви кажа е да приемете Исус Христос като ваш Господар и Спасител. Защото Исус Христос е пътят, истината и животът. И никой не отива при Отец, освен чрез Христос. Второто нещо, което искам да ви кажа да направите е да отворите своята Библия.
Защото, когато отворите и четете от Библията, ще разберете кой е Бог. И едно от нещата, които обичам в Библията е, че тя говори за Бог в сегашно време. Бог е. Бог е пълен със състрадание. Бог е светлина. Бог е любов. Защото Той даде единственият си син, Исус Христос. Така че всеки, който вярва в Него, да не загине, но да има вечен живот. Отново и отново Библията казва Бог е. И ние трябва да бъдем укрепени от това. Укрепени от факта, че нашият Бог е жив. Светии, ние трябва да признаваме и възхваляваме Бога за това, кой е наистина Той. Бог е. Той е любов. Бог е милостив. Бог е велик. Бог е всемогъщ. Ние трябва да уважаваме Словото Му и трябва да почитаме Бога за Неговото славно дело. Ние трябва да го обожаваме за това, че е толкова мощен и в същото време толкова нежен и грижовен към нас.